100. Долу на края на правата десен 5 минути. И веднага в десен 4 спри за ляв 3 минути. В десен 4 спри за ляв 3 минути. 30 за ляв 3 минути. Десен 4 края вътре. Края вътре десния. Веднага е ляв 6 леко вътре. Веднага е десен 6 леко вътре и ляв 6 с фракция. Давай газ, дай. Вайките! Бърза част 100! Ляв 500! Ляв 500! Десен 5 с десен 3! С ляв 2 примери! Десен 5 с десен 3 с ляв 2 примери! Десен 3 с ляв 2 примери! С десен 4 вътре отвори! Десен 4 вътре отвори с десен 4 вътре! Десен 4 вътре с ляв 5, 150!